Поводите за тревога в Германия към поводите за радост у нас. Първи фестивал на чесъна започва в Радомирското село Долни Раковец. Ще има ли състезание за най-много изядени скилитки чеса? Например, Антон Чавдаров ще ни каже сега. Тони, здравей! Сигурен съм, да, че и да има такова състезание. В крайна сметка, никой след това няма много голямо желание да има да разговаря с победителя. Но да се печели от земеделие у нас, знаем, че е по-скоро трудно, отколкото лесно. И това важи особено, когато се касае за отглеждането на чесън, да речем, защото поради спецификите на продукта, много трудно е да се продават големи количества. И когато към това прибавим и конкуренцията на вносния чесън, то тогава ребусът с печалбата става още по-сложен за подреждане. Нека видим репортажа. В Радомирското село Долни Раковец производителите на чесън в последните години се увеличават. Почвата е подходяща, ражда се хубава реколта и, разбира се, пада много ръчен труд. Плевенето, ваденето, прибирането след това, оплитането, всичко е един непрекъснат процес от самото засаждане до изваждането, непрекъснато плевим. Всеки божи ден с помощта на наши баби или хора, които идват да ни помагат други. При отглеждането на чесън има техника. Всеки производител може да използва различни машини. Може, ако разполага със средства. Трудно може човек да си закупи такава. Няма го подпомагането. По никакъв начин държавата не съдейства на дребния земеделец някакви финансови средства, каквито и да е било от други също. Въпреки прочутите си способностите лекува, чесънът също страда от болести. Има, да. Най-разпространената такава е луковата муха или маната, която е вследствие на променливото време, дъжд, след това пряка слънчева светлина. Това не е благоприятно за чесъна. Георгиев разказва, че чесънът като култура е минал през много труден период, в който малко хора са го отглеждали. Най-вече баби за лична консумация, за внуци, за така нататък. Ние конкретно се занимаваме с това нещо от 6 години и смея да кажа, че след няколко от тях виждам един по-голям интерес тук в нашия район към отглеждането на тази култура, така че смея да кажа, че започва да се възвръща отглеждането на чесън поне в нашия район, предполагам, че и в България, защото интересът е доста голям. Чесън от производителите в Долни Раковец може да си закупите не на килограм, а на венец. Държи една висока цена от години насам. Не отскоро, не заради инфлацията, която се образувала сега, абсолютно не. Просто държи висока цена от едното време. Вносният чесън тормози родния производител, но е важно да се знае, че у нас влиза продукция, предимно от Испания и Китай, която впечатлява само с размерите си, но не и с качество и вкус. Засъбуди се, Антон Чавдаров.